чакай! Чакай, пробва втори човек. За мен най-голямата сила на Дори е това, че умее да слуша. Слуша с намерение да разбере. Слуша с намерение да ти помогне да се справиш, а не да ти каже как да постъпиш. Много малко хора имат това качество и тези, които сме тяхни приятели, сме огромни късметли. Пълен синхрон специално за вас! И ако има сълзи, те нека са от радост, щастие и много хубави моменти, които пожелаваме от днес за напред. За Ясен и Дори! Let's all raise our glasses to the new Stefanovi family. Cheers! And Gorčivo! Dress me in majesty, to form a new dynasty. The old one was dynasty. I am your highness, please. Dress me in majesty. До този момент с теб се разбирахме добре. Надявам се и занапред да е така, макар че от 12 юли вече съм ти тъща. Добре са известни отношенията зет-тъща. Знаеш, че съм малко бързорека, ниско летяща, но се надявам нашите отношения да не влязат в подобна литература.